Буклуци, мръсотия, безразборно изхвърлени празни бутилки и зеленясали езера. Това е гледката, която заварват тези, които са избрали да разпуснат на чист въздух на Текето. С затопляне на времето паркът, намиращ се на десетина километра от Русе, става все по-предпочитан, но гледката там не е особено приятна нито за децата, нито за възрастните. Езерото с водните лилии е едно изключително красиво място, но е занемарено и запуснато. Същото е положението с другото езеро, където може да се карат водни колелета и лодки. До миналата година паркът бе собственост на държавата. След години чакане най-накрая бе взето решение за прехвърляне на собствеността на общината. Оттам в момента са започнали да почистват зелените площи. Пред екипа ни кметът Пламен Стоилов заяви, че е изготвен проект за облагородяване на Текето и превръщането му в желано място за отдих. Той ще включва изграждане на нов зоокът, където ще има място за прибраните от фондация 4 лапи мечки Бойка и Станди. Все още не е ясно обаче каква инвестиция ще бъде нужна, за да се превърне Текето в наистина приятно място за отдих и разходка на русенци.